Всяка проверка на мобилните камери ще се обявява 24 часа преди това в интернет. В Хасковска област на пътя за високи скорости ще следят 6 радара. Преносим пътен знак също ще предупреждава шофьорите за радари. Той се поставя до 150 метра преди камерата. Има знак Е24, който се поставя на разстояние, което е преди обхвата на мобилната камера. КАЦ си запазва правото да променя местата на радарите, за да не ги научават водачите. Ако бъде регистрирана превишена скорост, ще се издава електронен фиш. След всяко нарушение, заснето с камера, снимките ще се обработват от пътните полицаи и ще се изпращат по пощата. Помагат, да, за един ден има заловени 23 нарушители, само за нарушение на скоростните режими. Очакваме по този начин да има ефект върху пътното движение, като основно се набляга на спазването на скоростните режими. Записите с нарушенията ще се пазят до плащане на глобата, тъй като водачите могат да обжалват. Потвърдените от съда глоби ще се изплащат в пълен размер. Ако обаче изплатите електронния фиш до 2 седмици, ще дължите 70% от стойността му.